преди да започне даряването. Какво ще желаете? Кючеко. Кабазурна. Чакайте малко, момчета. Патеката тук да се освободи, да е свободна. Иначе талибанците що? Иначе ще бъдат талибанците. Айде, момчета, кючек. За сватовете специално. Да ги благослови, да ги паси. Лични поздрави от най-готиното момче.
Лазара. Браво! 500 лева от сватовете. Нека да са живи и здрави, Бог да ги благослови. И 250 лева от кумовете за младоженците. И те да са живи и здрави. Да заповядат, ако обичат бабите. Айде, бабо! Айде, бабо! Бабо, доле! Айде, бабата! Другата баба да заповяда тогава. Баба Сапринка. Така, първо един поздрав за бабата и за дядото, какво да бъде по тяхто желание. От Сашо Романиска. Победах и останела. За баба Сапринка и за дядо, и за дядо Иван, нека да са живи и здрави. Скитах по света, много мъки съм видял, но очите твои още ме изгладя. И проклинях дните си, и изпих парите си. Молех се и питах се, как да те забравя. Много скитах по света, много мъки съм видял, но очите твои много ме изгледат. Михо, ако обича да даде при нас, Михо! Започваме с даряването от баба Сапринка и дядо Иван. Подарявам на моята принцеса. Така, подарява на своята принцеса. Своето сърце за нея. Едно хубаво златно ланче с сърце. Тя живота ти поноси да не спори. Да си го носи със здраве. Така, още един подарък от баба Сапринка и дядо Иван. За спална! Да се спът на спалната! Стай го да оправя леглото, така ли? Да! Да видиш! Комплект за спалня. И много те са ми! А, така! Много, много! Браво, браво!
пушка спива да правиш твоята пучка. Да. Ай, аз за децата ти хочу майки, как ти кажеш. И 100 евро. И така. И 100 евро. И 100 евро от баба Забринка. Нека да е жива и здрава. Поръчка искам. Искам поръчка. Какво да бъде? Чакай, дядо Иван, чакай. И дядо Иван подарява 100, 200 евро. Нека да е жив и здрав и той. Ами са живи и здрави и моите. Са живи и здрави. Моят баща ми направи голям ремонт в Белгия, на новата ми къща в Белгия. Ама вземи микрофона, бе! Вземи на него! Искам да го подаря за моят баща, че ми направи голям ремонт в Белгия, на новата ми къща. Целият ремонт без пари, гратис ми направи. Подарък! Това е големия подарък от баща. Живи и здрави да сте! Какво да бъде? Мерцедес! Мерцедес на Шатко! Песента Мерцедес! За дяда Иван специално и за баба Забринка. Тарикатите! Мерцедес си карат! Айде! Еле, Мерцедес, Мерцедес! Същата песен, айде! Умри си, Мерцедес,
sedes, vedes, sedes, por mano cubierta y rubomona, y la silla negra san por su cara de poder, que tanto si diga marca tanto amor. Vedes, sedes, vedes, sedes, por cosa ya, no ya vi que con mi falsa. Браво! Лена Роза подарява 200 евро. И така, Лена Роза подарява на младоженците 200 евро. Нека да е жива и здрава. Или аз го направих. Нека да е. Хайде, следващото. Испанска. Само за Лена ми. Тя ми е втората майка, която се грижи за мен и за семейството. Добре, нещо испанско, нещо за душа са. Спасито, не спасито. Ама да не ключе, че спасито. Ей, оригиналната версия. Си, съвестни чаци, вода до мира, до те. Преду ги май нарико ти мой чувак. Си, съвестни чаци, вода до мира. Състаряването. На Светиката, брат Михо. Заместниците, фамилията. Вуйчето на булката, Михо. И така 100, 200, 300, 400, 500 лева. Отбрата на
От брата на семейката. 500 лева нека да е жив и здрав. На сватата ще има тройно четворно. Деменция ще се плаща с евро. Манел и Мариана. Мане и Мариана подаряват 200 лева нека да са живи и здрави. Данчо и Пепи, 100 лева. Нека да са живи и здрави. От септември. Айде, Мерцедес, да си пе. За него тигато момче сме само с най-яката веришка. За мен да си за мен я си, овеги си. На седмиката. Подарява 200 лева. Нейната двойничка. Та е жива и здрава. И за зета много специална. Какво да бъде за вас? Ние за вас ще направим е... От злати и от тези. Така? За младоженците. За вас ще направим новата песна. Кото съм тържен всичко да не знам така. За тебе била моя всичко ще направя. Кото съм тържен, опитва специално за злато. За него за злат. Hey!
И така нарекне... Баба Донка. Еми аз малко се призмолих, затова ще бъда много кратка и нитко да го закара до главиница съм. Моите основни подаръци ще бъдат утре. На Белмете, на 10. Сега подарявам на Дони и на Стайко един чил халати за баня. Утре сутринта, като се изкъпя, да ползват моите халати със здраве. Браво на мамата, аплодисменти, нека ви живи и здрава! Камасу на вечавецке! Айде! Вечавецке ми теске, роби! Айде, моля! Айде, моля!
вас и си хвала. На моите най-красиви синове. По-красиви от тях няма. Браво! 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 Браво
Ajde, ko ima red? Sestrite. Sestrite. Ajde, Sofka. I Georgi. George. Sestre Ljubi. Pense 100, 150, 200, 250, 300. Again, 10 минути за музиката. Айде, сега си да си поръча нещо. Айде нека бърз очеквам чека. Покажете новите флашки. Thank you.
Сестрата на Митко. Забринка. 100, 200, 300, 400, 500, 500 лева. Бог да благослови. Бог да благослови това младо семейство. Пожелавам всичко най-хубаво. Нека да се живи и здрави и винаги така да се обичат. Да се уважават. Да обичат родителите си. Един поздрав за младите. Да играт. Ещё камень.
Ne,
Семейство Марче ви да заповяда. Империя, империя. Империя, по-модерна. €50, €100, €200, €250. Да ми са живи и здрави моите кумови. Бог да благословите мъжеците. До старат новен чил им пожелавам. Да имат мъжки и женска рожба. Да радват свекър и свекърва. Нека Бог да ви благослови, че сте много красиви и много умни. А това не беше готин. Просто една сватба е направил моя кум. Бог да го благослови. Това е годежа, ма ще видим. Сигурно сватбата ще е номер едно. Вижте! Сега, за моята снаха искам най-хубавия качек от оркестъра. Защото тя е много тежка. Снаха мечта! Thank you.
150 евро. Od Баджото. А ти и Асен. Много специален поздрав за тях. Здравейте, какъв поздрав искате? Е, баджоски фирма, Бутлари! Кажи към поздрав искаш. Касабланка е тук. Касабланка. Дай го тук. Sube tu, sabe de mí, me hará que tú, se desarrolle.
era que eu tudo isso. Bravo, bravo. Hoje te vim contra a prima. Polovi čas pora. A čo te mu kaza? Če si trošen den, iskom da ti kaža da si živi. Thank you.
Čelo. Vidite? Така, 300 лева од Гунти. Дека да ја 100 лева од Гули. Дека да се живи и здрави и Бог да ги благослови. Така, сте само за са Мате Гунти, кој се намирава во Германија. Нека да ја жив и здрав. Какво да бъде за него? Ключите се разди. Така, чао за малко, колеги. Поздрава! Поичо! Искам да поздравя Бойчо, който се намира в Германия, по спешно замина. Беше тук, съжалявам, че не е тук в момента с нас да празнува. Нека е жив и здрав, ще го чакаме на сватбата. Пожелавам му много здраве, много здраве. Съжалявам му с детето му. Единственият Бойчо, който е помогнал на всичките си внуци, племенници, племеннички и роднини. Жив и здраве, все така да бъде. Искам аплодисменти за нашия Бойчо, откривателя на Германия и на Белгия, на който е дал на всичките, които се намираме в Антверпен, на които е дал хляб в ръцете. Той ако не беше, нямаше да съществуваме ние в Белгия. Главилица било, Черногово ли било, Ивайлово ли било, нема значение, Сарай ли било, Пазарджик ли било. Той ако не беше, ние нямаше да го постигне това нещо. Жив и здраве, нека да му върви много напред. Амин! Дай Боже! За тях искам един поздрав, пожелание на неговата красива жена. На Софии, принцесата, втората дочка. Айде, се вързи по едно желание. Да устаре със си.
се новен чил. До сцелеат со се новен чил. Година да имат момиче. И до година да имат момиче и момиченце. Лизнаци. Има и още сватовете и за всички гости, които възиха младоженците, нека да са живи и здрави. Да заповядат тук на Драсига.
Чао, чао, чао. Много е тежка, Стайко! Стайко!